Кола се заби в тролейбусен стълб на булевард в Русе късно с нощи. По информация от полицията, лек автомобил Пежо, управляван от 34-годишен мъж, движейки се по булевард Бозвили, завил наляво в посока булевард Цар Освободител. При неизяснени за сега обстоятелства, шофьор отклонил рязко вдясно, напуснал платното за движение, качил се на тротуара и се блъснал челно в стълб от тролейбусната мрежа. В резултат на удара е пострадал водача, който е откаран в русенската болница с контузия на главата, открита фрактура на лява ръка и счупени ребра. След намесата на лекарите, състоянието му е стабилизирано. Според очевидци, шофьора вероятно карал с висока скорост. Издаден му е талон за кръвна проба. Чух съм нещо като удар и излязах да погледна, но по-късно излязах. Чух бърза помощ, първо, зато излязах. И като дох така видях, че го качиха в енейката на системи, нещо чух, че чупя на ръка ли, не знам. И ми пиша на скорост, тока чувам коментират и май бил пиян май. Бил напит, тали, пиян е напит. Причините за катастрофата се изясняват. По случая образувано досъдебно производство.